Здравейте, днес ще ви покажа един много интересен опит с свеж. За целта ни е необходим оцет, сода бикарбонат, хибрид, свещ и две чаши. Нека започнем опита, като запалим свещта. И я поставим в едната чаша. След това сипем една лъжичка сода бикарбонат в другата чаша и го смесиме с оцет. Нека сега да наклониме чашата с оцета върху свеща. Както виждате, свеща угасна. Това се получи, защото когато смесихме содата и оцета, се получи химична реакция, при която се получи въглероден диоксид. И когато наклонихме чашата с свеща върху друга чаша с свеща, въглеродният диоксид е по-тежък от въздуха, затова той падна в чашата, измести кислорода и свеща угасна. Надявам се да ви е харесал. Довиждане, до следващия път!